Така, продължаваме нататък. Сега, стигнахме, че и е равно на колко беше? На едно. След това какво пишем? След това? Пак проверяваме и по-малко. Искаме включително. Значи и равно. Така. Вариант едно. По-малко или равно на 10? Айде, бе. Да, чакай, то пък не трябва да натискам Shift Gamma. Вариант 1 и по-малко или равно на 10. По този начин може да се напише, но може да се напише и по-малко от 11. Двете са абсолютно идентични. Така, след това какво пишем? След това? Фигурно се. Точно така. Сега тук какво пишем? Точно така, тъй като искаме да изведем и. След това? Към сумата, към текущата сума искаме да добавим текущото число. Мислете така логично. Използваме сум. Сум равно на сум плюс и. И накрая, примерно, ще направим така две черти, бъра и сум. Цък. Ами, просто да имате рета да се отличава за това. И ето сега какво ще стане. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, черта 50. Това е. При малко пак беше 50. Не 50, ми 55. При малко пак беше 55. Това е цялата философия. Схванахте ли как работи циклова for? Трябваше просто да проследите кое къде отива. Това е цялата. Това е най-трудното в циклова for. След това става не е толкова сложно. Честно казано, на мен ме отне около половин година, за да го схвана. А пък аз ви карам тук за един ден. Така. Важното е дали горе-долу почтите го схващате. Не е толкова сложно. Важното е, че трябва да запомните, че първият фрагмент, т.е. преди първата точка и запетая, кода се изпълнява. Това нещо се изпълнява преди, в началото на цикъла. След това, това е проверката, която се прави винаги. След това отива към тялото на цикъла. След това се връща към третия фрагмент след втората точка и запетая. Пак се връща тук, пак се изпълнява това и така нататък. Докато това условие стане какво? False. Докато стане грешно това условие. Добре, това беше вторият цикъл, третият беше while. Не, while не го ли казахме? Do while. Do while, майната му няма го гледаме. For each. Значи for each принципно. Добре, кажете ми от английски как се превежда for each. За всеки. За всяко, за всеки, точно така. For each основно се използва, когато се обхождат цикли. Примерно, не цикли, пардон, масиви. Имаме примерно променлива, примерно person, в която имаме ключа, примерно name, примерно Любчо, наш любим герой, и примерно age, примерно 2000. Примерно. Сега искаме да обходим. Добре, кажете ми сега по какъв начин вие бихте показали името и възрастта. Какво бихте направили, за да покажете името и възрастта? И айде, тук примерно ще имаме. Чакай, примерно тук ще имаме таун, примерно Нью Йорк Сити и примерно. Примерно. Hair color, примерно black. Сега искаме да изведа името, възрастта, града и цвета на косата на нов ред. Как ще го направите вие? Ами с ехо. Да. Добре, ще напишем с ехо. Не, искаме да се изведе Любчо, след това на следващия ред 2000, на следващия ред Нью Йорк Сити, на следващия ред Блек. Еко и се пак. Тук ще напишете примерно person name, след това ще напишете person age, после ще напишете person town. Чакай малко, разваляш изминат.
След това ще напишете person... Какво беше следващото? Hero color. И след ще напишете точка и запита. И това ще работи без никакъв проблем. Ем, добре да е, ако е тук добавим още примерно 20 характеристики и трябва да ги описвате. Затова най-лесният начин е просто да напишете цикъл for each, който ви казах, че се превежда, т.е. вие казахте, че се превежда за всяко. И тук казваме, за всеки елемент от person ще го представиш примерно като S, използваме за всеки елемент, т.е. ще представиш от person всеки елемент, като му вземеш ключа и стойността на ключа. For each, името на масива, думичката as, ключа и value. И сега тук като напишете echo value br, ще изкара абсолютно същото с много по-малко код. Защото ето тук ако добавим още някакви характеристики, ще трябва само веднъж да ги напишем. Докато ако е просто с ехо, ние, освен че в този масив вкарваме характеристиките, ще се наложи, след това и в ехото да бъдат добавени тия характеристики, което е отипищено. И ето, работа без никакъв проблем. Та това е целта на цикъла for each. Сванахте ли го цикъла for each? Пак да го показвам. Това е неговата концепция. Сега, например, ето това, key, не е задължително, ако го махнете, ще се извлече само стойността. Ето. Абсолютно същият резултат. Но понякога просто се налага ето този ключ. Има случаи, в които ще ни трябва. И ви го показвам просто, че може да извлечете и ключа. Ако напиша, примерно, echo вместо value key, какво ще ми изведе след това? Ето, точно така. Name H там. Ами нека да пробваме. Name, примерно... двойна черта, примерно Валю. Без абсолютно никакъв проблем. А дори ето тук има една функция от SaFirst, мисля, че беше, в която, освен нали, че ни ги покажа, ще вдигне и първата буква. Вижте колко подредено става. Освен HairColor, защото има долна черта. Но това също може да се махне. Виждате ли? Без абсолютно никакъв проблем. Примерно можем да напишем вместо това ice, така красиво. Примерно blue. Ето, без абсолютно никакъв проблем работи. Това са циклите, нищо сложно. Тоест просто трябва малко да ги разцъкате, да си поиграете и ще се получат нещата. Така, продължаваме нататък. Хостинга разкачваме, там няма кое знае какво специфично. Формите. А, всъщност това е онова домашно, което последно ви оценява. Значи, сега тъй като ме мързи да пиша, просто ще направя това. Така изглежда един валиден HTML документ. Има doctag HTML. Срещнах едно предадено домашно, в което вместо тази удивителна беше въпросителна. Обаче тук всичко се скапва. Ама абсолютно всичко се скапва. Вижте сега като запиша и като обновя страницата, неща става. Всъщност нищо не става, което е странно. Но по принцип това не работи. С това... внимавайте какво пишете. Пишете по-малко, знак за по-малко, удивително, doctype HTML. На следващата линия HTML, на следващата линия head. След това хубаво е да сложите една табулация навътре, нали? Помните какво е табулация? Ето това е табулация. По-навътре, тук да напишете тайп. Помните ли какви характеристики на страницата се задаваха в хеп? Такива скрипто и мета, като... какви? Да, не се виждат системни неща. Ето системни настройки. От типа... заглавие. Заглавие. Какво прави тага title? Задава заглавие на страницата. Какво прави тагът, например, link? Това е някакъв link. Това е вече малко по-задълбочено. Тези, които са над... така. Точно така. След това, след head, пишем тага body. Какво се пише тага body? Всичко, което се вижда. Точно така. Всичко, което се вижда. Или поне,
по стандарти е така. Сега ако напишеш в head, например, тагът бол, б, какво правиш? Определям. Точно така. И какво? Ако напишеш б, няма проблем, то ще излезе, но въпросът е, че по стандарт е невалидно. Е хубаво да следвате стандартите. Така и в Body, така да слагат всеки други неща. Как се правеше форма? А, за логика. Форм. След това? Какви бяха най-важните атрибути? Да използваме... Аз не. А това е Sublime, между другото. И гледай сега. Пиша F, O и той автоматично се сеща, че може би ще става. Като натисна бутона Tab, обаче написа Font. Ето като напиша For и натисна Tab, автоматично се сеща, че става въпрос за форми. Ако напиша B и натисна Tab, автоматично ще напиши Bold. Ако изтрия цялото и напиша HTML и натисна Tab, ще ми напиша всичко. Това между другото много улеснява. Аз написах фонд, написах фонд, който ми бъде фонд. Така ли? Аз не съм. Ма не съм лайнис. А да, не пише фонд, който ми бъде. Да, окей. Добре. И всъщност, да, формата беше форм. Форм. Има хубаво винаги да пишете метод. Бяха get и post. Каква беше разликата между get и post? Точно така, при пост е когато има някакви по-такива специфични, по-важни данни. Ето, например, кажете ми един пример за форма с пост. Точно така. А за get? Google. Търсачка. Търсачка. Да, търсачка. Пример. Примерно имаме пост, пишем пост. Хубаво е да ги напишете с главни букви, макар че ако ги напишете с малки, пак няма да има абсолютно никакъв проблем. Така. Има и друг атрибут action. Аз как? Да, записвам. Аз го пуснах, бе. Action, какво правиш? Добре, преведете ми action. Да, действие. Обаче превода се, че не е толкова подходящ. Action, атрибутът action, казва към коя страница да бъде изпратена формата. Тоест, ако action, примерно е login submit.php, вижте сега. И тук, например, как се правише бутон? Бутон. Примерно type, ще ми е submit. Задължително трябва да напишете type submit, когато потвърждавате формата. И тук, примерно, submit.form, сега новия страницата, и натисна бутона. Гледайте линка, в момента отгоре ме е test.php, нали така? И като натисна submit.form, вижте къде ме праща. Вижте отгоре линка. Линка. Атрибутът action оказва към коя страница аджеба да бъде изпратена. Окей. Okay. Сега, следващото нещо. Етикет. Как се пише етикет? Аз и как беше на английски етикет? Лейбъл. Кой го каза? Добре, браво, Бояне. Час 6. Лейбъл. След това, примерно, пишем юзернейм. Нещо да пропускаме? Добре, поле. Така, точно така. А как се правиш поле? Кой? Поле как се правиш? Текстово поле. Input, точно. Между другото, това не работи, като напишеш input и натиснеш tab. Да, тук някакви други глупости, но не input. Чакай сега. Input. След това? Тай. След това искаме текстово поле. След това? Име принципно е name на английски. Ми name, примерно, username. И примерно искаме по подразбиране юзернейма да бъде примерно Bench.
Или секси машина 1, 2, 3, например. Как да зададем тази стойност? Валю е стойност, обяснявам ви. И тук пишем секси машина 1, 2, 3. Вижте сега, като запиша, като обновя тест PHP обаче. Виждате ли как по подразбиране мога да попълня? Аз мога да го изтрия и си пиша моя... Сега ще обиват това, да? Така, как се прави хинт? Сега ще ви покажа как се прави. Има атрибут placeholder. И примерно пишеш enter here. Your username, например. И вижте сега. Вижте ли как е сиво? Като цъкне няма да се махне, но като тръгне да пише ще се махне. Placeholder. А това колко време Косто ще го запомни наистина? Placeholder. И така. Сега как се свързваше етикет с input? А? Точно така, ама къде трябва да свършим? На лейбъл или на input? Това е ID. Айде да улеснявам ви, само на input трябва да се сложи. Примерно ID е... Какво да е ID? Uname, примерно. Може и да е username, няма никакъв проблем. А на лейбъл как се свързваш сега с лейбъл? Етикет за username. Tagът for, атрибутът for. И тук оказвате ID-то. Ако тук е username 2 и тук трябва да е. Та, лейбълът трябва да бъде с for, а input-ът трябва да бъде с ID. Това е. И ето сега. Като цъкна, не завеждам. Сега ще ви кажа един друг атрибут. Disabled. Какво прави според вас атрибутът disabled? Не можеш да пишеш. Read only. Да, не можеш да го променяш. Обаче хубаво. Да зададеш в какво да пишеш. Ето сега, например, секунда. Ето, виждате, то пише, обаче аз не мога да пиша. Но мога да го избера и да го копирам, например. Ето, какво ме попита ти? Е, точно това. Да, това става с атрибутът value. И така нататък. Има всяки... Има и auto... Сега ще видим какви други има. Има checked, не, те не работят. Има max length, примерно 9, ако искате да, примерно, някакъв телефонен номер. Ето 0888888888 и вижте, като стигне до 9, повече не дава. Трябва да са 10. Добре и 10 да са, няма никакъв проблем. Въпросът е принципен, ето. Има и други, има и всякакви други има, ето. On blur, on change, on click, това са вече с интеграция с JavaScript. Read only, има size за размер. И така, и някакви такива глупости. Така. И казахме, бутона си беше бутън, тая по сами. Ето, натисна сами, работи без никакъв. Това са формите. Примерно как, след като събмитна формата, как да взема примерно стоеността на ето това name, username. Как да го взема на полето username. Примерно тук пиша ясен, как да взема в PHP това. А сега как се правиш това? Отдолу пишем PHP код и правим проверка. Ако имаме пост, ако заявката е от пост, пишем квадратни фигурни скоби големи и пишем примерно echo, след това, тъй като използваме пост, пишем пост, username, да видим. Между другото, когато попълвате формите и това по левия Type Submit, не е нужно да го натискате. Абе, кой гледа ти iPhone? Абе, Диане, спри ти iPhone и какво ги гледаш? Няма лошо.
Не е задължително да натискате бутона, може просто да натиснете Enter и ще се сработи. Той така се взима данните от полето. И горе-долу, мисля, че това беше от тази лекция. От следващата лекция бяха сесиите. Какво беше първото нещо, когато работим с сесии? Пишем, трябва да стартираме сесия. Това е първото нещо. Това става с функцията Session Start. И следващото нещо, примерно, за да дадем сесия, как се задаваш сесия? Долна черта Session, примерно, User ID, примерно... Некое такова. И след това, ако искаме да вземем сесията, пишем просто Session, UID и нещо си. Вижте сега. Опа! Виждате, задава го. Тоест, сесиите са един огромен масив, един вид, в който по този начин се достъпват в PHP. Как се махаше сесия, помните ли? А, имам въпрос, вижте сега. Значи, задавам сесията UID и отдолу се я взимам, нали така. Сега, ако махна този код, какво ще ми извлече? Какво ще ми извлече? Абсолютно същото. Защото сесията се запазва. Тази сесия се запазва. Тази променлива се запазва. Но изключително лоша идеята тук да съхрани... Не, защото да е изключително лоша. Идеята е много добра. Примерно, когато някой потребител ви влезе в системата, вижте сега, ще направим една логин форма. Метод пост. Метод пост. Input type text name равно на username. Право ще му задам placeholder. Username, че по-бързо ще стане. И отдолу пример password. Хайде да го пишем малко по-грамотно. Password, тук имам един DR. И още един DR. И тук имам един button. Type submit. Login. Така. Набързо я написах. Така. Увеждам username примерно test. Парола test 1, 2, 3. Като натисна бутона login, трябва да направя проверка. Дали... Ай сега, как да проверим дали потребителското име е тест и паролата е тест 1, 2, 3? Казвайте. Така. Username. Така ли? Как? Долна пост, точно така. След това? Равно на? Тест. Добре, нататък. Как да го напиши? И паролата трябва да е равна на тест 1, 2, 3. Така. Груба грешка. Тук трябва да са две равната. Много трябва внимавате с това, тези равната да се излежат. И тук, примерно, ще кажем ехо... Хайдио, примерно. И сега какво ще ни изведе, като напиша тест и тест 1, 2, 3. Хайдио. Сега, това... искам... Това сега... Значи, вижте, какво искаме да направим? Аз забравих да ви кажа какво всъщност искам да направим. Искам да направим, ако потребителя не е влезнал в профила си, да му показва формата за вход. Ако е влезнал в профила си, да има един бутон изход и като натисне този бутон изход, да излезе от системата. И пак да му се покаже формата за вход. Нека видим чисто логически какво трябва да направим. Ей, там не няма. Така, значи първото е, показвам ви го просто като страничка.
Това имаме някаква форма за вход. Тук си имаме поле за uname. И си имаме парола за поле за парола. И тук си имаме някакъв бутон за вход. Това се показва, тази страница се показва в случай, че не сме влезнали в профила си. А ако сме влезнали в профила си, ако сме логнати, трябва да имаме една страница, в която имаме един бутон, примерно Logout. И когато натисна този бутон, когато го натисна, трябва да ми махне сесията и да ми покаже бутона. И да ми покажа страницата логи. Това ми е част правихте ли в принцип? Не. Това е един кредит, един мисля, че трябва да бъдем. Какво ни трябва? Супер идея! Два документа, точно така. За страницата и за... Кои са тези два документа? Един е за... Ако си гледам, два документа. Така, за като си влезнал. И когато не си влезнал, нали така? Това е вече малко. След това. Добре, а когато натисна бутона изход, трябва ми още една страница обаче. Значи трябва ми една страница за когато съм влезнал, за когато не съм влезнал и една страница за изход. Затова ще бъдам с три документа. Това е три. И за логал. Така. Не, идеята е следната, виж сега. Ние имаме страница, в която ни се показва формата за код. Имаме страница, в която ни се показва единствено и само съдържание, когато сме влезнали. Когато натисна бутона Logout, то трябва да пренасочи към страница за изход. Която страница се завършват операциите, за да се махна от профила и да влезна в нечи друг. Това е цялата идея. Затова ми трябват, както казахте, три папки, момент само да видя. Курс. Ето къде ще направя логин систем. Така. Всъщност тази папка ще я добавя към Sublime, да ми е по-лесно да пиша. Сега, създавам един файл, който ще ми се казва, примерно, index.php, в който ще ми бъде началния файл, нали така, в която ще ми бъде формата. Когато влезете в дадена папка, кой е файлът, който първи се изпълнява? Файл добра. Index.php. Всеки файл, който започва с индекс, независимо дали index.php, index.html, той се изпълнява първи. Вижте сега, това ми е в папка курс Login System. Когато от тук заредя курс Login System, ще ми бъде зареден файлът index.php. Ето, в index.php, да. Еле хора, кажете бе. Аз там се цъкам на щата, вие... Аз колко неща направих, тук не искам. Няма нещо и втори. Уф, значи. Така, значи, първият файл, който се изпълня като влезете в дадена папка е index.php. Ето сега, създадох в папката логин, курс на кой на логин систем, създава файла index.php. И когато заредя курс на кой на логин систем, ми се изпълня файла index.php. Така. Кои са другите два файла? Примерно ще имаме файл за... index.php ще ни бъде за логин. Това ще ни бъде за изход, например. Ще го кръстя logout.php. И тъй като той е най-лесен, ще започнем с него.
Какво е първото условие, когато използваме сесии? Какво е първото нещо, което трябва да използваме, когато използваме сесии? Да напишем което е трябва. При малко ви го казвам. Трябва да стартираме сесията. Как се стартира сесия? Session Start. Във всеки един документ, когато използвате сесии, първото нещо след отварящият за PHP tag е Session Start. Как се унищожава сесия? Как е унищожи на английски? Destroy. Ми, уви, според вас как е функцията за унищожаване на сесия? Session Destroy. Току-що установихме, че унищожаване на Destroy. И по този начин се унищожава сесията. Защо го изтрим? Как се прави пренасочване в PHP, знаете ли? Функцията header, тук използвате location, две точки към страница, в която искате да бъдете пренасочени. По този начин какво правим? Стартираме сесията. Казваме, аз в този файл ще използвам сесии. Искам достъп до сесиите. Ако на линия трета я няма, нататъка няма да работят нещата просто. Тази линия трета е толкова задължителна, че ако ние напишем, просто няма да работят сесиите в файла. Казваме, искаме да използвам сесии, искам да унищожа всички сесии и искам да пренасоча към header, искам да пренасоча към index.php. И сега ако заредя файл logout.php, ето, директно си ме пренасочва, дори не се показва файла. Ето пак казвам, пиша logout.php и автоматично ми се променя на index.php. По този начин става пренасочването. Сега, в index.php какво е първото нещо, което пишете, тъй като използвам сесии? Session Start. Отлично. Session Start. След това ще затворим това. Ще напишем малко HTML. Тук ще напишем формата. Всъщност аз направо това ще го копна от тук. За да не си губим времето и го пишем. Просто ето тук отгоре ще допълним. PHP. Какво беше session? Старт. Така. Набързо се направих формата. И сега. Нека да обновя страница. Имам форма за вход. Сега ще махнем тази грешка. Имам форма за вход. Така. Тук като напиша нещо си. Какво ще ми даде? Нищо. Значи искам, когато въведа грешни данни, да ми каже wrong data. Как ще го направим това? Ами, else. След това? Wrong data, точно. Ето сега, като обновя страницата, ще ми връща wrong data. Обаче, вижте сега, дори и да не съм събмитнал, формата ми показва това wrong data, виждате ли? Трябва да направим проверка дали формата е събмитната. Как става това? Пост. Това е напълно достатъчно. И в пост. Абсолютно достатъчно. Ето сега като обновя страницата, нищо не ми се показва. Сега тук имам някакви автоматично попълнени данни. Като ги въведа ми казва wrong data. Обаче като введа тест и тест 1, 2, 3, си ми казва хайде го. Нали така? Сега. Нещото, което искам тук да направя, е сега да ми стартира сесия. Ние го вече го написахме, стартирахме сесия. Но искам да създам към сесията текущия ми потребител да го добавя. Как ще стане? Пишем. Как се присвояват данни към сесия? Значи представете си, че session е един огромен масив, който съдържа някакви данни. Значи пишем session, как се присвояват данни в масив? Session квадратни скоби, ключа, примерно user, равно на и тук някаква си стойност. Примерно ще кажем username. Какво? Post username. Password, например, post password. Макар че е доста кофти практика да записвате паролата, с която потребителя работи. И нека ето тук отгоре да направим една проверка. Ако потребителят е влезнал в профила си, как разбираме дали потребителят е влезнал в профила си? Добре, ще започнем от тук.
След като бъде проверено дали потребителят тести паролата е тест 1, 2, 3, създаваме към сесията ключ юзър, който съдържа юзернейма и пасворда. По този начин ние какво разбираме? Разбираме, че даден потребител е влязъл в профила си. В такъв случай, за да проверим дали потребител е влязъл в профила си, отгоре какво пишем? User е равно на... Не, няма смисъл да пишем това. Просто напишем това и искаме да пренасочим към страницата, например, dashboard. Как правиш пренасочване? Функцията header location две точки dashboard.php. Хубаво е тук да напишете exit. Просто е хубаво. Защото по този начин веднага ще спре изпълнението на кода. Защото ако не спре веднага изпълнението на кода, могат да възникнат някакви грешки. След пренасочване е това. Сега нека да проверим. Когато заредя index.php, какво става? Връщам и notice. Как да махнем този notice? Пишем ето тук отгоре и set. В този начин ще избягаме от този notice. Това са неща, които просто когато пишете код, вие в един момент искате, не искате ги научават. Просто защото ги използвате постоянно. Така аз съм ги научил, така и тези, които искат да се занимават с това, така и вие ще го научите. Така, как беше тест и... Тест 1, 2, 3. Сега като натисна Enter, нищо не става, просто защото след като бъде тук създадена сесията, нищо не сме задали да стане. А то може да отвори така някакъв, да влезе по така в сайта. Тоест? Ами да имаме сайт и да си направим такава форма. Да. Да. И вижте сега, като заредя страницата, вижте къде отивам. Къде отивам? Адреса. Адреса вижте. В dashboard PHP. Айде, после ще ти покажа, тъй като не е към тема. Нещо и името му е различно и да ме праща към това пак също обаче променя самия адрес. Ясно, разбрахте, да, разбрахте. Да. Та сега, казахме dashboard, пренасочвам. Сега ако се опитам да заредя index.php, ще ми зареди ли? Както виждате, не зарежда. Тъй като... А как се логаутвахме? Ние вече... Да, тъй като вече написахме скрипта. Вижте, работи. Да. Работи. Сега, ще напиша какво беше тест. И тест 1, 2, 3. Сега обаче трябва да създадем dashboard.php. Т.е. таблото ни, т.е. така че ни е просто този бутон. И какво, с какво сега ще пишем? Казвайте. Да ви подсетя, кое е първото нещо? Какво е първото нещо, което пишем, когато използваме сесия? Точно така. Това винаги ще го пишете просто. Следващото нещо е да проверим дали вече, дали не съм влязъл в потребителя. Ако не съм влязъл в профила, си трябва да ме пренасочи към index.php. Как се прави тая проверка? If. Отрицание се поставя с удивително. Тоест, ако напишем session user, по този начин каква проверка правим? Дали е влязъл в потребителя си, нали така? А ако напишем тази удивителна преди долърчето, ще стане обратното. И тук само, че за да не вхвърля нотис, ще напишем is set. И ако не е влезъл в потребителя си, ще напишем header location. Какво? Index.php. Index.php. И сега, ако се опитам без да съм влязъл в профила си, да заредя dashboard.php, ето, пренасочваме, изобщо не ме допуска. Виждате ли? Сега, тест и тест 1, 2, 3, вижте сега какво става. След като си въвеждам данните и призаредя страницата, ме пуска в dashboard.php. Обаче пък в index.php не ме пуска. Виждате? Трябва да пишем логаут.
и чак като напиша logout, тогава ще имам достъп до index.php, ама няма да имам достъп до dashboard, каквато и целта ни. Така, това след като напишем тест и тест 1.2.3 и заредим dashboard.php. Тук трябва да направим бутон, обаче тъй като ще пишем HTML, задължително ще си напишем задължителните тагове. Ще напишем button или направо ще го направим като линк да бъде по-лесно. Линка как беше? href. За какво служи атрибута href? Да, въведем линка на къде ще бъде. И тук какво ще напишем в атрибута href? Към къде ще искаме да сочим? Към индекс. Значи това е бутонът ни изход. Тук какво трябва да напишем? Какво трябва да напишем? Искаме да отидем към страницата за изход. А, логаут. Ялко презаредя страницата. Виждате, имам гигантски линк логаут, като го цъкна. Маха се свети, това е. Това е. Сега ето тук има един бък, виждате ли го? След като си въведа данните, ако са ми правилни, не ми показва нищо. Виждате ли? И чак като обновя страницата, чак тогава ме пренасочва. Как ще се справим с това? На индекса. Така. На бутон submit. Така. Абе не бе, просто ето тук отдолу ще напишем header location. Dashboard page. И сега какво ще стане? Въвеждам тест и тест 1.2.3. Сега ще има друг проблем. А, не, работи без никакъв проблем, ето. Абсолютно без никакъв проблем работи. И вече системата ни за вход е готова. Това е цялата философия за системата за вход. Така, сега, например, ние можем да имаме един масив с потребители, в който имаме, примерно, потребители. На всеки потребител си има потребителско име. Примерно, dev. И паролата ми за dev, например, която е запаметена, е qwasd. И, примерно, още следващото нещо, което имам запаметено за потребители, примерно, dev. Примерно, този потребител ще ми се казва developer. Ще имам втори username, който ще си бъде мой профил. Няма ви покажа истинската си парола. И ще имам, примерно, трети потребител, който, примерно, ще си казва Любчо. Тук ще имаме парола Любчо и тук ще имаме пак тая парола. Или айде, примерно, qwasd2, тази ще е една, тази ще е нищо. Така. Сега, трябва да проверим обаче дали данните, които въвеждам, съвпадат с данните на един от тези потребители. Какво ще направим в този случай? Това би трябвало да стигнем. Моля? Трябва да ги обходим. Как се обхожда? Нека пробваме. Значи, това отпада, нали така? Това отпада, просто не е необходимо. Ако имаме пост, правим цикъл for each. Сега нататък казвайте ми какво правим. Гледайте и казвайте. Питувайте, слушам. Как да вземем елементите от ето този масив users? Users as users. Какво пишем тука? Users. Примерно user. Да, тъй като взимаме един единствен потребител. Отваряме скоба. И тук сега правим проверка. Ако трябва да проверим дали потребителското, въведеното потребителско име съвпада с потребителското име и паролата на елемента. Как става това? Ако въведеното потребителско име и парола. Как се взима въведеното потребителско име и парола? От формата. След това? На какво трябва да проверим дали е равен? На user? Username. И ако въведената парола е равна на user password, нали така? Трябва да спрем цикъла. Как се спираш цикъл? Помните ли? Break. И тук, примерно, да кажем
тук трябва да създадем сесията, тук създаваме сесията. И всъщност казваме... как се създаваш сесия? Как преди малко създавахме сесията? Не. Как се към текущата сесия се добавят данни? Нека така да се изразя. Session, кавички, user, например. Равно на... Текущия потребител как да го взема? На dollar user. Dollar user. Това е. Това е всичко. Искам към сесията ми user да, бъде, да бъдат присвоени данните на текущият ми елемент. В случая ето това. А защо на мен? Тогава, когато проверяваше, нали, намираше правилен и караше ми това, обаче продължаваше нататък, караше тук да се строи фонд да ги... Забрал си да напишеш break. Брейк си забравя да напишеш, просто няма какво друго да е било. И в крайна сметка, отдолу какво, трябва да направим проверка дали, дали имаме създадена сесия. И ако нямаме създадена сесия, трябва да кажем, нали, виж сега. А, чакайте, след като бъде създадена сесията, трябва да пренасочим към страницата Dashboard. Как се пренасочваше? Header Location Dashboard. И всъщност сега какво става? Нека помислим логически. Въвеждаме някакви данни и примерно въвел съм username YGeorgiev с парола QWASAD. Започва for each as user. Взимам и първият елемент, нали така? Т.е. с ключ 0. И проверява, ако въведения username е равен на user username, т.е. на колко? Dev. И въведената парола е равна на password. Това валидно ли е? Аз съм въвел YGeorgiev с QWASAD. Няма да е валидно. Значи това ще се прескочи ли? Да. Ще се прескочи и продължава надолу. След като стигне до тук, къде отива? Връща се отгоре. И проверява вторият елемент. Проверява въведеното потребителско име YGeorgiev ли е? Да. Точно така. Тъй като съм въвел YGeorgiev. А въведената парола QWASAD едно ли е? Да, значи продължава нататък. Създава сесия юзър, която е равна на текущия потребител. И накрая пренасочва към Dashboard PHP. В крайен случай... А това означава, че ако долу напишем хедър, нали, за пренасочването към Dashboard PHP, дори да не си верни нещата, пак ще ни пренасочи. А, не. Това се изпълнява само ако имаме съвпадение. Ако няма съвпадение, няма да стигне до тук, защото ето това условие в IFA е невалидно. Разбираш ли? Така. След това как да напишем wrong data? Къде да го напишем и по какъв начин да напишем? Тука. Wrong data, точно така. И всъщност мисля, че сме почти готови с тази система. Ето да видим. Нека натисна бутона изход, за да ме махне от профила. Обаче вижте сега, тук стават някакви глупости, работи. Вие така виждате ли отзад? Виждате малко да намаля. Така виждате ли? Виждате. Така, имаме синтетична грешка, неочакван username на линия 23-та. Вижте, грешките хубаво в PHP, че се описват. Казва синтетична грешка, неочакван username, очаквам затваряща скоба на масив. В еди кой се фана на линия 23-та. Нека отидем на еди на индекс нещо си. На линия 23-та. Казва неочаквано username. Виждате ли проблемът? Тук какво съм забравил? Запетая. Тук също съм забравил запетая. Тук също съм забравил запетая. С това много трябва да внимавам. Сега като умовя страницата, си ми зарежда без никакъв проблем. Ако введа някакви случайни данни, си ми казва wrong data. Ако въведа def и qwasad, какво ще стане? Пренасочваме към дашборд. Нека обаче в дашборда да показвам здравей еди кой си, примерно здравей девелопър. Как ще стане това? Ще го напиша в параграф. Аз я в HTML как да напиша това е? Няма. Трябва да отворим PHP, тъй като ще взимаме данни. И ако искаме директно да извлича някакви данни, можем да напишем просто отваряща въпросителна равно. Тук session, примерно. Айде как да вземем потребителя?
User, а името му? Не потребителското, името му, истинското. Скобички, не. Много е важно това да е в кавички. И нека да видим сега. Девелопър, ето. Ще му кажем. Па. Здравей. Девелопър. Ето, работи без никакъв проблем. Нека да излезна от този профил и да влезна, например, в Лай Георгиев, QWASD, едно мисля, че беше, нали? Здравей, Ясен. Работи без никакъв проблем. Нека да пробвам Любчо. Ей, бъде, ще правя съдъл 2. Ето, работи без никакъв проблем. И по този начин ние направихме система за вход. Ето е, вау, достижение. И всъщност, тази система за вход по този начин работят всички големи системи. Имам предвид, те са базирани на това. Това е основата. Сега, например, аз като разработвам приложения, потребителите не ги вкарам в този масив, в който ми е в IndexPHP. Не ги вкарвам тук, ами ги вкарвам в база данни, което ще го учим по-нататък. И регистрацията, при регистрация данните не се вкарват в този масив, а се вкарват в база данни. Това ще го учим по-нататък. Но идеята е, че това е основата, например, на една логин система. Което не е толкова сложно, да ви кажа честно. Може и много по-сложно да е. Така. Други лекции имаш ли? Или май това беше последната? А, имаше бисквитки, нали? Така. Бисквитките... При тях е подобно. Само, че първо не е необходимо да пишете session start. А може... Може... Ето така. Директно пишете PHP, пишете session, т.е. Create cookie или какво беше? Не, cookie... Create cookie... Не, как беше? Set cookie. Set cookie, тук задавате име. Еве. Тук задавате име на бисквитката, примерно user ID, тук задавате някакви стойността, тук задавате кога изтича, time plus примерно 3600. Това ще каже, третият параметър, и обяснили ви, че означава след колко време да изтече. Но ако напишете 3600, това кога означава, че ще изтече? Не, не, не. Това означава, че ще изтече един час след като започва дигиталната ера. Тоест, като напишете UID за петая тест за петая 3600, тази бисквитка ще изтече на 1 януари 1970 в 1 часа. А как се взима текущите секунди? Значи третия параметър е секундите от 1 януари 1970 до след колко време да изтече. Така че тук как да вземем текущите секунди? Използваме функцията time плюс 3600. И по този начин бисквитката UID ще, със стойност тест ще изтече след 3600 секунди, който де факто е един час, нали така? 60 по 60 е 60. И след това как се взимаха бисквитки? Пишете echo. Прищо беше session, тук е cookie. И тук пишете UID. И по този начин това ще ни върне тест. И как се махаха бисквитки? Пишете просто set cookie, UID, тук някакво нещо празно и примерно 0. По този начин ще бъде махната бисквитката. Всъщност това е цялата философия за бисквитките. Бисквитки, знаете ли къде се ползват бисквитки, например? Приложим формата на Teacher Remember Me. То работи с... Той запазва бисквитката на този компютър и... Нещо... Да. Input Type Checkbox. Input Type Checkbox, сега ще покажа. Дори направо.
input, type, checkbox, примерно remember me. Ето, в този начин. А сега, как като цъкна върху Remember Me, за да ми го цъкне веднага? С лейбъл. На input type checkbox му задавате ID, примерно Remember, и това му отказвате лейбъл. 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 For Remember, примерно Remember Me. И по този начин всъщност в HTML правите. По този начин става всъщност това нещо. Така. За такива случаи се ползват бисквитки, в други случаи къде се използват. Примерно, сега ще ви покажа. Например, аз сега разработвам един проект. Тики се казва. И всъщност отстрани. Аз имам малко по-бърз интернет. Отстрани виждате ли това, което не се вижда там отстрани, но имам отстрани едно глобусче. Language change. И трябва да е change language, но как ви де. И примерно като цъкна български, ще ми създаде бисквитка, в която казвам, че езика ми, аз излишно съм задал да бъде български. И сега като презаредя страницата, езика ми какъв ще бъде? Български. И така. И всъщност кода на тази страница е изключително малък. И всъщност вие сега като се замислите, като знаете масиви, като знаете сесии, като знаете бисквитки, като знаете цикли, остана да научите как се използват бази данни и вие ще можете да правите всякакви приложения. Като се започне от форма за код, и се стигне до Facebook, без никакъв проблем. Дори някой ден, в този курс, ще организираме така и ще имаме практическа задача. Всеки си направи собствен Facebook. Да. Поставам това с Facebook. Имаш ли възможност да разбираш на това? Не. Защо? Не, няма как. Но си ли защити? Виж, аз не мога да бъдам. С фишинг страниц. Знам как. С фишинг страниц. Вие като научите бази данни, като се научите работите с тях, те не са толкова сложни, ще може да правите всякакви приложения, каквито ви хрумнат. Абсолютно всякакви. След това като вземем OOP, MVC, всъщност това са единствените неща. Знаеш, че останаха бази данни, OOP и MVC. Това са останалите три неща, които ще учим. Като OOP и MVC, примерно OOP ще бъде 5 лекции, ще имаме 5 лекции на OOP и 2-3 лекции на MVC, една-две лекции на Laravel и още една допълнителна от ICN. За MVC и за Laravel. Ще разбереш. Това са архитектури в програмирането вече. А за MySQL, първо ще говорим за OOP и тогава, значи не съм решил, значи следващия път или ще си говори за OOP, или ще си говори за MySQL. За едно от вече ще се говори. Но най-вероятно ще бъде за OOP, не знам, ще видим. Ще решим с изкуство. Е, да, обаче в MySQL всъщност, ако отвориш до входа на страницата, може да видиш пак така и знакеми паролите, как ще... Не, не можеш. Не можеш. Не можеш. Освен ако програмистът ни ги е показал. Не ми е нещо така в джурма, ако гледа на преведи сайта. Боже, към много бързо чува. Не знам, в администратор не са всички заредени и пароли. Е, в администраторския панел, да, това вече програмист си го е направил така. Имам предвид, ти можеш да взимаш точно това, като вземем бази данни, ти ще, освен че ще можеш да вкараш информация в тази база данни, ти ще можеш да изличаш информация. Например, ще имаме форма за регистрация. Въвеждаш потребителско име и парола, потвърждаваш паролата. Потребителят се добавя в базата данни. След това при формата за код, вместо данните да бъдат вземани от този масив, който направихме, от този масив, данните ще бъдат взети от базата данни. След това, ако си администратор, например, ще имаш администраторски панел и ще имаш списък с всички публикации, с всички потребители, ще можеш да ги редактираш.
Единственото нещо, което наистина е изключително важно и трябва да го вземем, което наистина един млад програмист не може, са базите данни, които ще видите, че не са толкова сложни. Проблемът е, че като учим бази данни MySQL, ще трябва малко и MySQL да научите, но те са някакви елементарни неща, като select, звездичка, from, database, where, condition, random. Ще видите, не е толкова сложно. Напред, всичко се запомня чисто логично. Чисто логически. И всъщност ние сме на финалната права с този курс, станахме още 2 месеца. И доколкото смятах днес, април месец, край началото на май ще свършим, което се замисля са доста разме. Но имаме 2 месеца. Всъщност, януари, февруари, март, април. Ние имаме още 4 месеца, това финална права на бомба. Но не остана толкова време, имам криви, не останаха толкова много. 60% сме минали. 60% сме минали. И сега учихме основите и оттам нататък, след като вземем майстора, ще започнем да задълбочаваме и ще видите, че като се задълбочаваме, вие чак тогава ще започне да разбирате нещата, основните. И то е нормално. Чак когато тръгнеш да задълбаваш, чак тогава си обясняваш онези прости неща. Например, защо ето тук отгоре, след session start, имаме две скобички. Това ще го разберете в някоя друга лекция. Защо имаме две скобички след session start? Или защо след if set имаме две скобички? Или защо след if имаме две скобички? Това ще го разберете, когато тръгнете да задълбавате. И така, и всъщност точно това, значи това, че в момента някои неща не разбирате, не трябва да ви плаши. Защото колкото повече се задълбаваме, това при програмирането е така, толкова повече започваш основните неща да ги разбираш и да схващаш и сложните неща на всичко отгоре. И аз бях така... И да разбереш колко ми обърваме общо да ви да, именно. И в един момент се получава момент, в който ти знаеш доста неща, обаче виждаш колко много неща още не знаеш. Когато го е казал и Сократ, аз знам, че нищо не знам, но има други, които това не знаят. Да. Знам, може би има мъдрост. Какво ще нам бъде за това? Точно така. Това го имах преди отгоре беше ми. Да. Но просто на тези тема да. Го нямам. Да. Трябва да го сложа. Това беше. Ако някой има въпроси, добре дошли.